Благодаря Ви, господин Председател. Госпожо Министър, дори и на колегите, които не се занимават с енергетика, им прави впечатление, че последните години говорим все едно и също нещо. Аз ще Ви върна малко назад. Смятам, че помните газовата криза. Всички тук в тази зала я помним. Впоследствие, след тази газова криза, имаше план за развитие за газопреносната мрежа на България. Този план 2009 година ГЕРБ получиха, че в най-кратък срок трябва да изградят интерконекторните връзки с Турция, с Гърция, с Румъния, с Сърбия. И днес, след 10 години, въпросът ни е така, както зададе господин Николов, и аз задавам пак същия въпрос. В какво състояние са интерконекторните връзки с Турция, с Гърция, с Румъния, с Македония? И за нас е западна. Нали? Тя вече няма как и да я определим. Обаче, сериозен ми въпрос е: кога ще бъдат приключени всички интерконекторни връзки и ние, или и вие, управляващите, ще кажете, че сме приключили всякакви действия, процедури и изпълнения, за да имаме завършени интерконекторни връзки? И тогава вече ще стигнем до онзи израз, който всички ползваме – стратегическото географското място на България. И тогава ще ви говорим за инфраструктурата в България. Тогава може би ще зададем въпроса: можем ли хъба Балкан да бъде реализиран и какво трябва да се направи, за да бъде реализиран? Може би тогава въпросът следващия, който ще бъде: какво правим с връзката с Румъния, където в момента имаме интерконектор, което вие знаете, че ние може да само да изтласкваме газ от тук към Румъния, но оттам насам няма как да получим. Имате ли така яснота? Отговорете ми на този въпрос, за да ви задам втория въпрос, защото това, което правите в момента, е цялостното надбягване за тия 10 години. Искате да го приключите в рамките, преди малко чух, на 6 месеца. Ако това е осъществимо, за 6 месеца да направим връзката с Турски поток, връзката с сърбите, ако не изградиме тръбата до Гърция, тогава възниква въпроса, като стигнем до инфраструктурата, която също трябва да дадете отговор. Какво правим с другата инфраструктура, където едни други специалисти ни подсказват през Стара Загора към Димитровград? Да оставя време и за втория въпрос. Ако ми отговорите на тези въпроси, тогава вече ще минем и към становището. Благодаря ви. Благодаря ви, уважаеми господин Аталай.